Много е хубаво пиано. Вие сте първият кавалер на националната награда за млад талант в съвременното изкуство и наука. Човек, когато се явява на конкурс, се явява с идеята да спечели. Но изненадахте ли се, когато получихте наградата? Да, бих казала, че бях много изключително приятно изненадана, защото много добре знаех всъщност какво представлява тази награда, нейната ценност. Макар че за първи път се връчва и аз съм нейният първи носител, за мен много беше интересен този проект и стойността на наградата. Нали, тя е учредена от Национален фонд култура за подкрепа на български таланти в съвременното изкуство и наука. И аз знаех, че със сигурност, знаеки колко много българи, успешни българи по света има, които в момента следват също в престижни университети след дипломна квалификация. Просто знаех с каква огромна конкуренция се сблъсквам, защото все това, все пак това са много хора, много артисти и много учени. И за мен първата голяма изненада беше, когато попаднах в шесте номинирани на втори кръг на конкурса за тази награда. И наистина за мен това е едно огромно признание, поредно, тъй като всъщност през последните няколко дни получих също така и златно перо за принос към българската култура и изкуство. И разбира се, за моите 27 години, т.е. това е само началото на моят път като музикант, като артист и като педагог, също надявам се, това е наистина невероятно вълнение и разбира се, огромна отговорност за мен, защото това ме поставя пред началото на един път, който се надявам да извървя много успешно и разбира се да допринеса с каквото мога за бъдещето на българското изкуство. Вие преподавате в консерваторията. Вашите студенти са ви почти връстници. Как се отнасят към вас? Радвате се на успехите ви? Да, аз преподавам, аз съм хонорован преподавател за момента и докторант в Национална музикална академия Панчо Владигеров. Имам вече така няколко студента. Бих казала, че педагогическата работа е много, много важен и труден опит, особено за един млад човек. И да, някои от тях са ми връстници, съвсем малко по-млади от мен. Така че това, разбира се, нали, факта, че се приближаваме по възраст, ни прави също така и приятели. Аз, разбира се, се старая да поддържам, как да кажа, хем да бъда приятел, хем да бъда наистина педагог. Тоест, опитвам се да поддържам най-вече професионални отношения. И те се отнасят прекрасно с мен. Много са заинтересовани от всичко, което искам да им кажа, нали, като опит, като знания. Отнасят се към мен с голямо уважение. Въобще не чувствам някакси такова отношение, че нали, имаме 2-3 години разлика и не се отнасям достатъчно уважително. Няма нищо подобно. И наистина съм много щастлива, че имам тази възможност да преподавам и да се развивам и в тази сфера, защото, разбира се, това също много ме развива мен, допълнително като музикант и допълнително като пианист, тъй като ти, опитвайки се да помогнеш на един човек, например да се справи с технически проблем или нещо в за фразировка и така нататък, обяснявайки, ти изясняваш много проблеми за самият себе си или си спомняш как ти си се справил с тези проблеми. И това наистина страшно много развива. Вие учите и в Белгия след дипломна квалификация. Да. Понякога свирите ли им българска музика? Как реагират белгийците и преподавателите ви там? Да, в интерес на истината съм свирила, изнасяла съм концерти и в Брюксел, и в други градове в Белгия. Като част от репертуарната ми програма е била с българска музика, Димитър Ненов, Панчо Владигеров.
изключително добре приемат тези произведения, много им е интересно да ги слушат. Ние наистина имаме прекрасни композитори и от миналото, и от настоящето. Имаме великолепно творчество в българската музика и според мен е много важно тя да бъде популяризирана, тя да бъде представена на света и на хората, които се интересуват наистина от изкуство и от култура. Това е нашата мисия. Наистина да представим името на България по всякакъв възможен начин. И да, след дипломната ни квалификация, в момента я осъществявам в колежа Кралица Елизабет в Белгия, където всъщност току-що завърших обучението си миналата година и в момента моят статут е, при тях се казва Artist Diploma, т.е. представям свой проект, чрез който те ме приемат за следдипломна квалификация. И аз съм много щастлива, че това нещо го правя, защото те не дават тази възможност на всеки, който се обучава там, а го дават най-вече на хората, които имат много богата концертна дейност и с, разбира се, осъществявайки техни проекти на това училище. И хора, които представят тяхното име по най-големите музикални сцени, като Бозар, като Флаже в Белгия, където аз съм свирила благодарение на тях, и ги представям достойно. И съответно, те ми дадоха тази възможност, за което много благодаря. И моята диплома, тези дипломи, които се дават след края на обучението, биват връчени лично от нейно величество, кралицата на Белгия, която аз вече така имам щастието да познавам. Свирила съм няколко пъти за нея, в нейната вила съм изнасяла концерт, също един прекрасен човек, много топъл, много сърдечен. И да, така че надявам се всичко успешно да продължи занапред и да завърши успешно, разбира се, своята квалификация. Ако се сбъдне мечтата ви да свирите с концертебал оркестър, кой композитор бихте предпочели да свирите? Всъщност е интересно, че казахте точно концерт Гебал, защото това ми е една много голяма мечта, тъй като това ми е наистина най-любимият оркестър, може би въобще в световен мащаб. Ако някой ден се осъществи наистина тази моя мечта, те са толкова много неизброими произведения, също и за две пиана, тъй като моят съпруг, между другото, руският пианист Сергей Редкин, който е много известно име също от младите руски музиканти, с Валерий Гергиев свири непрекъснато. И с него имаме също много богат репертуар на две пиана, на четири ръце свирим. Така че не съм сигурна какво бих избрала. За две пиана със сигурност Моцарт концерт бих представила с него. Самостоятелно, може би, концерт Рахманинов втори, Чайковски, Брамс, който е един от моите наистина най-любими композитори, Брамс, Шуман, Бетовен. Брамс и двата концерта бих изфирила с концерт Гебал, тази страхотна звучност, която те правят, те са наистина изумителни. Да. Пожелавам ви го, нека да се сбъдне възможно най-скоро. Благодаря ви, дай Боже. И аз благодаря за интервюто.